Показвам се на видео. Ива си показва крака. Ива, какво правиш? Ела, не да показва, идваш сама. Ами, що знам, че ще ме принудиш. Аз съм да биг урод. Виж така не съм се вижда. Маго! Косата ми! О, виж ми приближава. Чакай. Чакай да кажа да. Чакай, бе. I love you. I love you. Чакай! Чакам, Гави. Колко да те чакам? Цял живот те чакам. Никога не съм я чакал, макар. Те видо, бе. Оправяме се камерата. Аз също съм урод. Да. Земен. О, не му казва! Ефекти. Да, показвам се. Чао.